Today we're interviewing at AMS in place, May 17, 1993. My name is Louis Mangos and we are interviewing Anastasia Villano. Anastasia, kuj mjesto ti si? Kuj mjesto si roden? Vituša. U Vituša. I možeš nam kažiš kad se počeš selto, kakvi roboti, kakvo sine robeše? Kako si ne робеше? Имаше нивја, имаше... Имаше тока, нивја, имаја луѓето. Кој имаше, кој не имаше. Кој имаше. Кој без сиромат, кој бе богат. Имаше скулина таму? Нема скулина. Имаше. Не пометвам ништо. Не пометваш. Не пометвам ништо. Цркви имаше? Имаше на црква. Една црква? Ја. Каза верето да село по-грцки? Кое? Село твое. Парори? По-грцки. Витуша е Витуша. Помайчина си Витуша. Окей. Първо село. Вече още пикна там. Имаше дуйкяни там о село? Едно дуйкян си имаше. Колко дуйкян имаше? Едно дуйкян си имаше. Сирамашко село беше. Сирамашко село. Кажи, колко куйки имаше там? Не знам, 80, не знам, така да дадаш драмата. Не паметвам. Не паметваш? Не паметвам, нищо. Що работа прави? Износиш вечер, не паметвам, ти паметвам села. Що работа правише татко и там, старика? Орац беше, прапорац беше. Прапорац? Прапорац беше. Калбикът татко? Работник човек, наумик обикае. Наумик. Калбикът майка твоя? А? Майка ти, калбикът. Велико майка ми. От Кладрави беше майка ми. Баба моята беше буфчанка. И лайкам буфчет, но си уеш си седат една посевърта. Повече лайкам от майка като беше. Хладара. Буф. Имаше брайки и сестри? Ти, имаше брайки и сестри? Яска? Yes. Яска? Yes. Ем братен брат, и една сестра, и две сестри. Сестра ми умре, брат ми умре, още една сестра ги имам сестра. Кой беше най-голямата сестра? Наука. Седне кой гледаше от той? А? Седне кой гледаше оред? Седне брат ми беше. Као ви гледа? Вангел. Вангел. Седне? Седне Таса Сарови, ми. Mm-hmm. Седне Михаил и седне Совка, най-сетата. Седмище беше. Още живи се? Сестра ми жива е та Совка. Совка. Совка жива. До колко живи Намка? А? До колко живи сестра ти Намка? Сестра Намка до 80 години, не знам как живи, до 70 години. И Ванга до колко години живеше? Ванга 50, на 50 умрата. И Михали? Михали до 13 години, не беше, до 12 години не беше, не знам, това е странното. То као голем кодето умре. А ти имаш кодено на скуле? Не е бързо така, по скуле детска. Не ваеме тоги на скуле, нищо да правим. Не ваеме. Това е даска, дойде два-три дни, ойдаме и са на дружка там ойки. Мърваеди, който е на скуле, чуй ми, че ти вежи име са, си си правиме руба. 20 години, 20... Кошо ли трябва да направиш, да навежиш? 20 прегати си стаиш да направиш. Шарата, 3 да нашариш. Така правя. Ами... Ти се жени о старика? Е, со жени се. Пуста жена, обръжите му мата и дома би. Е, со мъжът. Со мъжът. И казвам, я. А, колко години беше мъжът, кога се мъжи? 18 години той, 20 яска и 100 стайна на 9 месеца. На 9 месеца. Я. Роди някой? Роди някой дечине? Едно чупете се роди. Као ви като она? Афина. Афина. Я. Мъжът ти избега на 9 месеца? Мъжът ми избега на 9 месеца. Те отиде от друг държава? От Канада, отиде ту остана друга жена, да е жени ти да пазиш. Со, оти са друга жена? Друга жена. Има дечина с това другата жена? Една дете има, едно дете. Едно дете. Едно дете има. Со Атина, Атина се жени? Атина жама жена ми, я три мълчини има тази. Три мълчини? Две деца имаше, три мълчини има, са преми мълчини има са и тази. Кай викат нейте дечина? Малите? На Атина детства. На Атина? И Коста и Мария. Коста и Мария. И тия има деца? Коста имаше деца? Коста има едно дете. Кай викат детства? Панайоти. И керкът и другото на Атина? На Калбика. Нуками со
Софи, Дейвид и моето име бе Тасо. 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 Много бъл. Стеси е. Стеси е кръстена и Нилиско. Вие деца в Дана Скуиле, Коста и Мария? Кога? Тук? Дец... Осърка. Там, овек, ами е до нео, еле. Димоти, кога го извай Мария. Е, Коста го извай Димоти, когато дойде да скава от... от дойден човек от Лерин, Леринчанин, опита да ме, като и кой е пръв на скуте, детето, на скольдето. И му рекла да ме кова е най-доброто дете, да скава му реци най-ярното дете и най-доброто е ова, и най-ученото. Но го пусти е вътре фълня. Що учеше там? Не дам това, що учеше. Плаж бас, скуго учеше, да ме скольди учеше. Кога учеше? Кой ги учеш, ама шо учеш, не знам. Ако дойде тука, урная, два-три такса, урная, на в октомер дойдоме, урна, два-три такса, на Божи панкрна, на ти такса, шо беше оттаму и доедно. Детето взеда напред. Много учи навече. Много учеш и туа, и ту научиш. И ту научиш. О, питаше, као викаше Попов? Попо Илие го викае. О Свети Петка, по, дали помниш това викат? Не знам, че ако Света Петина о Илие го викае, не ми е паметник, забравай. Или о Илие ще го викае, не знам, забравай. Ти о Свети Петка, кой избега мъжът ти, живеш о Свети Петка или оти пак обитеше? Но, аз живея в Света Петка, ама ако си ойдал моите люди, ми остая куйчата, знак, там оти, ми остая куйчата, да се поседа в куйчата, ако не се бендиса, дойдат па. И това е паната, ако не се бендиса. И аз поживя там очи, някои 5-6 години, 8 години, поживя там очи. Не си му, ой до Валерия, му предал стоката на внуци ми, що ми се в Австралия, му предал стоката и си дойде щастува съм на това. И децата мои си дойде. А нашата стока беше предана на тярка ми на зет ми. О кой година се роди ти? А? Коя година? Не знам, на 10-та родина. По 10-та си родина? 10-та си родина. Кой месец? В януари. Януари. И по кой година? Не знам какво е коя година. Що знам коя година ска? 10 на 10-та си родина. 10 на януари. Ти не го знаеш. Не знам ли коя година какво родина. Ти ме речи по-бърго 9 и 10. А? 19 и 10. Що 19? Та, так ме речи. А, та, как? Дженуар 17, дженуар 17 ден, на 17 месец нещо разбра, както ти реку. Дженуар на 17. Какво мъка търгата, старика? Не търгат на мъка нищо. Не търгат на мъка. Не търгат на мъка нищо. То, ти казва, що прошета са тие, що ме прошета той са партизаните, а друго не търгат на мъка, за право не. Кажи на научми за партизанте, що стана? А? Що правя партизанте? Що правя? Ела, сири, нямате... Пари имате, нямаме връзка, така да нямаме пари. И ой си потрите. И тия, ще ни правят. Си правят да къснат. Бе гладни лието, прави на да дворва на мен. Ами? Три пала презанте за деца и за чупина. Пала за бой? Барая чупина да заявява угоре да ме. Партизанти ти заявява угоре. Партизанти ти заявява угоре барая. Ама си бегая Валерин и нося Валерин, бегая чупинята. По никой е взедла. Тебе те взела, Мене ме взела партизаните, со чупето заедно да ти. Ме взела партизаните, ама я забити зверидата, му лека, ако ти немаш рана, я твай са дома и остай стари люди, му върши да права, ша ти прати старите дома сами, бела. Му се помоли ме пущи, аз не, ем битушец имаше ме пущи, той ме пущи, битушецо. Кажи за битушето са. Що береше той? Кво те пущи? Кажи. Той ме пущи, ме познати ясто. Битушето ме беше от Сойото, а не те мене. Ме познати ясто. Ойте, оди вземе тя жена, дай, зай си дома, бели. Без зад, кай тим прато, не ме се рана му горе ходе. Без зад бе. А ми падна забит на 11 години. Забит ми падна я. От мака, от зорт. Без стопан дома. Да се говориш с старите и да гледаш.
живота. Що да речиме? Као би какви пак занчат поможи? Ендрия. Кай е през име да те узнаеш? Ендрия Дьохопова се пишеше. Но те убърча да е, убърнича. Убърнича. Така ми си не убърча. О, стари крейс, има ворови денсови и такви работи? Остари... Е, како не, си има много. Какви песна пеят? Ами знам с какви песна това бе. Матинонс, той не маше гръчко това бе, матинонско беше. И аз кога чупа на матинонско, си те бе. Не маше гръчки на работа това бе. Седне на поплата гръчия. Ами, кой имаше, да не стойчи, не поминае люди това найти. Си имае тока наши, си имае черчина. Си седешне, си поколепне стоката работата. Никой не дим, ни гръците не дим, а прави на дмек. Право до двора на дмек. Ами? Обал беше живашката, не тръгате на мака. А? Обал беше живашката. Обал беше. Не велам, не потръга на мака, направо. Защо дойдете у Канада? О кой години дойде у Канада? А? О кой години дойде у Канада? Коя година? Не знам, вие са пете сеска. На 62 години дойде у Канада. 62. Mm. И защо дойдете до Канада? Защо? За по-бал живачка, защо дойдете? Беше по-бал живачка, да найдам по-бал живачка, ми дава пари, си седиме тук от цяло и си живеем. Yeah. За то! За то, бой! Де живете, когато дойдете тук от Канада? Живеехме на брат, на зета ми, брат. В Сорента поживяваме. И застане там, взет ми тя ками, две години дойдат и пред нас. Не, аз дойдат с децата, две години по-нит. С Коста и с Мария. С Коста Мария, тия бяха в мучината. Тия ми се мучината тия. Тия учат тук канала в мучината твоя? Не знам дали учи. Мария поводи с коли, не знам. Отиваеш от коли. Как дойдете тук? Помниш пата, къде дойдете тук? Со трен дойдете, со брод, со пампор? Со пампоро дойдох, со Олимпия пампоро. Олимпия пампоро вика? Олимпия не беше пампоро. И как викаше брото, що дойдете? Плиото? Е, плиото, то беше плиото, пампоро де. Не е плиото? И той е пампоро плио. Той е Олимпия се беше. От Солон и от Афина? От Афина. От Афина тръгнаме. Тие тук... От Солон се преколим, от Афина тръгнаме. А когато стигнате тук, как се разбервате с народа? Как се разбервате с народа? Ми скоро не се разбира, но тук дома работи. Ми се учина, пели. Това работа дома. Течинта се разбирва. Дечинята разбирва. А Тина, кърка ти се разбирваше. Дечинята се разбирва, тя каме го иде тропова една работа, си фати некои сборцо тако. Тя каме си соколи са, си тера и картия каме чат ми. Тера картия каме. Сополия, не ми е гудала фамилия, тарна ми. Много фамилия си имам. Господател на сите братя, да им нашата мене посетна, да се живи. Да се живи и вашите. Що работа праше Атина, кирка ти твоя? На гамоите. На гамоите работа? На гамоите работаше. Колко време работаше тамо? По работа бе, когато имаме и тая нотит, от кьовете нот се цепишат ме. От кременият копанците. Креваш копанци на пие на гамоите. На кьовете нот се цепи. Ту е бока, кьовете нот се цепи. Мъчно е това. И та, и та. Двете страни се цепи? А? Двете страни се цепи? Кьовете страни цепи. Това е много лошо. Я. Ама убо си води. Сивой убо. Не куца, не чили, сивой убо. Как? Водите по пикници и по денцови тук, когато иде по Канада? Сивой, някакво не са фамилия. Ако правиш света пет, тя е на света пет. Ако правиш друго село, тя е на друго село. Сивой не. Дали помниш кои правиш вир в организация? Не знам, света пет си. Кой правиш нека тия? Я. Света пет. Ахилиянушът, който ти е правя. Ти е, оно, Васянушът, който ти е правя. Ти е правя. Я. Ти е правя децата. Що ме шарме, по-так. Игро на Нестрой, ти е правя децата. Ти уча македонски децата твоите? Мария, ами,
А ти не знаеш македонски? Значи да си по-разлина, като гръцкина, не тропчитка и тази гръцкина, не много. И внуката и внучето знае македонски? Не знам, борбата е уши македонски, внука ми, внучето. На, и ти децинята се на Мария не борба. Кове в тясто, то не е борба е. Се и забора е сите, македонците се са мандилисти. Се не се разпърне с тони, ми и на тук. Що не ме разбърваеш, не разбирам. Той до префунача, Мария, кой се лзе дете? От Герман. От Герман. От Герман. И Костас, твоето внуче, кой се тези же? Това е Гъртина. Се разбираш ли нея? А? Се разбираш ли? Трябва да сад пак, това ти бе да сад пак се разбираш. Не е сала. Не е сала. Що правиш, що си лиш толкова? Ти кажеш, калай се, калай не е толкова. Не може да разпева повече. Не знаеш много гръцки? Не може, не е много гръцки, това ти бе да. Сума сме, не може да заработя с сватърщините. Отделно дойде да суи на внучите жената му, картината, гърската чупа, отделно дойде. От кое място? На внучието майка му? На внучето жената му, от кое място дойде? От Гърция да е. От кое място, дали знаеш? Ами не знам, от Гърция. Гърция. Я, от Гърция, не знам какво е. Гъртина е, защото да му каже това е места. Тут спарти и... Не знам. Имаш мерък да се върнеш пак в Старика? Не, врезлата, нямам ни своя там нищо, защото върнала. Нямаш роднина? Нямам. Ротери и такви работи? Не имам. Що върнала? Що ме тера? Приятели имам, приятели ти жени имам, ама що върнала? Ами? Защото браво дода я сега на старост, добра нека папата ще държат си. Що бъде, аз бе са тера, шо бъде, попа ти ще тери са твият. Що ме тера? Ами, не е предлата. Тук, о кое църква деш тук в Канада? Аз ти кажам, одет на Свети Йоан. Ни беше близо там, в Будия 3 седет не ми е, над мост отгоре седет не. На Велзмер, какво бъде, той мост тоше, там седет не ми е. Сме си, то тая Милка ще ти веля, Оякна църква, то Милка. Коя ба Милка? От кое место беше она? От Дерна Мени беше. И как се познаете? Комши бете? Комши бетне. И уж се бараме с греми, чини, вемек. Що да речат, сами ме мила жена, както така живели. Остави кай, що работа правиш тази политика, да питам ще неш? А, оръч беше, прапоръч беше. Прапоръч. И що ораше? Що раше, жито се турваше, пченица, ръж, ченка, гра, това работали. И мате некоя градина, че имаше... Сено си берея, сена ливая, но имая, овци си плавея, кози си имая, все. И имаше некоя градина, че имаш петки и домати, има так труба? Я, имахме две градини там, в Обитуши имахме две градини. И две градини, и всяка петка се стана две градини. Беше мъчна живачка, остар ги кажа. Не, аз не беше тук, арно не беше, млади бе, не ти терам таш. Па сега, шути, що дойдаме тук, да почин име на старост. Так. Тук от близо Канада, тръгате неко мъка от англичаните или неко нещо? Но. Все ли бе добре? Не тръгат мъка, от нищо не тръгат мъка. От никой? Не тръгат от нищо мъка. Ти какво беше здравето, а не мое си? Как? Арнас. Що ме помниш многата на година цела, се зацепи, по болят ми застана се. Кажи зацепане, що стане там? Що беше болно, що имаше? А? Що болно имаше? Що болно артритис. Артритис? Артритис. Ня. Но ми това ми е най-дървието. Доктори, това ми е най-дървието. Доктори, това ми цепи се от ме. Артритис ти се вели и ме цепи. Ти отиди в хаспел за ва работа? Ти се цепи в хаспел за ва работа? Колко време седеш там? А? Колко време седеш в хаспел за ва работа? Аз питала 2 месеца. Как бе е доктерите там? Как те пулава? Бабе? А? Как бе е доктерите? Те пулава, бабе, нърсите? А, много ме пуле, много ме пуле. Над мене стоя. Добре бе е? Добре бе е? Много добре. Имаш ли го проказан, кажеш? Такво за нея ексерсайска ще муча там ойти. Над мене да стоят, да ми местат нозете, да ми чинат, да ми правят ексерсайсите. Много добре, много са да реча.
Ти де работаеш, ако беше тук? Работа тук, ако ти от Канада? Не, работах на Адбърс. Нищо. Дома ще работа, да не... Дали са кажеш да работаш тук? Имаш мерък на работаш тук? Не, имах мерък, ама не може да на работа. Не знаеш ни дядзик, нищо, където ще на работа. Старче учиш на работа. Поминало времето. Не знаеш ни дядзик, нищо, където ще на работа. Ти дойде работа беше на екпозичинта, е? Това работа имаше? Я. Това си колебля чинята, мога отпуста. Му перек, му чилев, му и перек плаците, му и диплев, му и астрев, все треба. Куйчата, нема ситко да работа куйчата. Те ли будете да си излегвате нато с фамилията? Излегвате, се разширате малце? Будете някакво се нема? Така, на пикници, така че имате фамилията. На пикници, на денцови, така работи? На денцови, аз на един път на денцови, ама по-немат на денцовите. А на пикници оля ми ето летото, къде земя. Но зимата ми е, не ми се миваше зимата. Що работа прати от превночина? Що работа прати? А? Що работа прати в ночините твоя? Ночинята? Нищо що работа се. То внук ми, ба Забър ги. Забър е? Забър. Тя е Забър, тя има. На пети на затвор има офис и на горе на пинчи има офис. Какво викат пак през името на фунчето това? Коста. Коста, как е през името? Коста, Сърбени. Коста Сърбени. Сърбени. Я. Сърбени. Я. И той те пуде зъбите сега, защото изпадна? Той те кладе зъби? Не, ми това е доктора Валерин. Валерин. Валерин ми се кладе ли зъби мене. Ама ми преправил, ми преклая мене това. Но се раз ми списках и я ми преправил. Лукни. Много добър дете, е? Я, много добър. Ти помина средната боя, германска боя. Помниш германската боя? Я. Как германците, а ти кажа, кот ти влего, кот ти влего, ти кути германци. Тате, на чарначето, и да Господ чу небе, ни ман купи, първо ги от добрите, ти пусти, а такви, германци. Много честни люди бе германците. На све храми тата, малко чарначи мяхме така на тръп правено, беше пълно, само леже, тие германците. На тата, викам на све храми. Татко вика има на све храми. Бе добри ли? Ну, добра. Яг не влезе, Германия яг не влезе. Как бе италианците? Ти помниш ти не паметна. Не паметваш. Не паметна тайленците, не. Тайленците не паметна. Твоите брайка дали от Яна Буи за ва работа? А? Брайка ти твоя, брата твоя. Твоите брат Вангер от Яна Буи? Брат ми Вангер? Я. Немаше Буи, той ковиди бастер. Нените деца ви Буи? А? Нените дечина ви Яна Буи? Имаше дечина вон? Имаше дечина. Ама не ви дори тия Буи децата. Не ви тия. Не ви дори. Знаеш, ово и се факти се уверно на оно ще беше. Той беше умрен, който се направи той бой. Не беше умрен, жив беше, ама кой беше на интенталния си бой. Жив беше, ама той беше помина времето, му се помината литията. Беше го един вълз тавията тоги. Имаш вначина о стари край, от Вангел, от Намка, от тия че... На Австралия сите ми се. Той се добра, цяла фамилия си е добра. Цяла фамилия си зова. Сонемеш никой стари кай? Не, нямам. Ни брачери, ни то? Нищо нямам. Нищо. Зато не ми се зова, шалам това. В Австралия бе. В Австралия ойдут. И помниш кой... Рече нищо за Австралия. В Австралия ойдут. Бе. Беше стали. Каже стали. А? Каже малко за стали. Я. В Австралия си ойдут, ки муцинника и сестра ми, сека си да си шета. Си изполи си детали. Трешетава бал. О, много ми спалия. Много ми спалия. Кога беше бал? Кой година беше коти? Кога ти помниш? Не знам да ти реча. Това е бърго, ще постарате кутя бе в некоя идват мен. Бърго беше. Това е. Ми дадал тропарици и се собрах и ти ни са възката в мен. По кое место у вас това беше бал? Во Мелбур бета имат внуци, там е Мелбур. Имат внукът сестра. Имат сестра ми в Мелбур беше. Внук ми беше в Шепертън.
но ти ми беше в Шепертън, сестра ми и тава Мелбур беше. Сестра ми тава в Шепертън беше. Сестра ми, другата сестра беше в Мелбур, в Сарата. Ти ще работят права там? Та, там. Такви ябълка, такви работи си, това си ма. Круши, ябълка, ти, ти работи тера. Райт беше там? О, райт. Много райт беше. Много райт беше. Дали помниш годините на, на Фрачинта? Колко години си тия на, на, на Коста де Чинта? На Коста 3 месеци. 3 месеци? Дето лето. И де? На Мария 15 на... чупето. Детето 14. Другото чупе, не знам, 8 години, 9 години, колко е другото чупе, малото. Забрай. 7-8 години толкова ето, малото чупе. И ти живеше малко с, с, с нея? Я си живее. И кой живеше с нея? Я, я. Македонски с нея? Чуят, че му вземе от, от, от дома, че му изясах на дома. От скобия, че му изясах дома. Че си дойше, че ти му остаяше скъп, на Мария имам, че ти дойше по-бързо от работата, че му остаят мимо. И човек дълга кутя да с работа, вече работа направо на детни. Ако не знаеш вече, ти ме кара аз съдне. Така е. Сега да му хвайш предни. Пиши, така. Да не сгрешиш нещо, пиши. Да, твито, така поминало Австралия, беше убаво пътъл? Убавно, убаво. По пътъл, една жена имаше, тая много ме такова път. И аз ойду там ойти, не ме видим на ни пампур, нищо не видим на мене. Не видим на пампуру. Ме на жени имаш со мене, умирваш со нея. Но пампуру. Со мене, битушка беше та. Битушка беше, хламучка беше чупала, битушка мажена беше. Ама та умирваше во пампуру. Та яска си помине фубал, ама та ме видим на мене во оно, апайте ме треси. Во Австралия. Де да ме треси там, ме видим на... Авата ме димна ме, съм в Австралия. От и не ме димна в Пампуро, зато ме димна там и съм да Авата. В Австралия. О, о Канада, отдържате лоши нещите, шо има за църка, like, иминта, имина, знаеш, иминта. Иминята. За name days. И правите лошите и работи? Именден. Именден. Я си правиме, какво не си правиме? Именден си правиме. Да лоша кирка ти прави? Я си прав, си прав. И фунчините ли прав? Си прав, я. С Коста и Мария ли прав ти работа? Си прав ти работа, си прав и мен ден, я. Си прав. Ладът... Елин Котаден сте на Коста му е. Елин Котаден. Се Елин Котаден ово време не падина? Не знам сигурно. Я, я. Се е падина ово време. И за Велик ден и за Божи, как правите? Що работа правите? Еми, на Велиница, така си взела една урока, че я луието, това правя. Кръщи яйца? Е, како не, яйца си кръщехме се, я, я. Се е убава ще бъде. На Великден що правите? Това правя, ягне си заколетне, яйца си се кръщапне, си се кръщапне, това правя. И на Божи що правите? На Божи костен си варя. Костен си? И на Нова година що правите, на Нова година? На Нова година? Не знам що се прави. Зелници прави на Нова година. Мазник и сучебна. Това прави на Нова година. За вие и мин ден, що работа прави? Какво нещо? Мин ден, ти перци, че си накладна сторени, такво сува розе, такво, че дойде луято райкири, че помине, че си късне, че напие райкия, това беше. Не барае поети кутрите, там ойти. И перци, кое му и на сопрата, и райкичката, много брая там уйти. Нема, сирва си имаш народа. Града е много луги на имента. Кои града? Кои луги града? Роднина града, претелиш, кои града? Не, от църкви се създава това такова, че дойде и родни, и не родни. Града я. Приятелите си тебе. Си дойде, ай, сатене с ти името. На уме, Стефане, че дойме на името сега, да ти една помощ. Си дойде. Ами на Божи пивтие ти уклаяхме, пивтие правяхме от Кърмако, ушите правяни пивтия и пивтие му си правяхме, ти му наклаяхме по сафрат пивтие на райкирите, пи райкия и яй пивтия. Хубаво ще мръв, не тръгнаме за това, макар.
На пешпорта, помниш пешпорта, що пишеш, що наци пишеш на паспорта? Няска? На пешпорта, що пишеш? Що наци? От Гърция дойде, що наци? От Гърция, ке пише Гърция. От Гърция дойде, Гърция пише, от Гърция дойде наци. Ти ли имаш нещо от стари времски работи, колко стари писма или стари нещи? Що да ме плачи? И атаки работи. Имам такво ша, такво тюрдия имам от стари край, прегач имам. Кошуля имам. Що е так? Опал. Много опал. Вие плачки, що имаш от старика. Има организация тук о Historical Society, що каже плачките на народа. Няма. Може не кажеш вие плачките на народа? Сакаш? Да не кажа, защо? Да ви дам, видите екса така. Що? И трябва да ме? Прат за такта работа. Ако ви трябва да ви дам, шо? Окей, ти как поминеш тук? Кай е македонския дом? Увод се помина. Първи шо бал? Ну. Как дуй тук? Как се погуи тук не дуеш? Как дуй тук? Хуля се таква... За една... Ту с една прайлова. Съм да ти кажа, ветви, докога... Се вешаре наръча. Съм да подполим с кона турици човеко. Човек го сети в една женеска, отдали го опознам човеко в нека. Така ми душата. Отдали ти опознам човеко. И съм той подполим и се такво неубо, вели си. От да си взема си сила, вели си. Нам да дадева мушче. Не тя старите се, младите се, стари люди, прави ляда в борна на мене. И шутиш и мало се тръгнеш. И на тя каза ми гърви по-лесно и мене ми дадеш по-лесно. А ти ако те сака той, ако те сака тя, не те сака взето, ако те сака тя си имал, не те сака знаята. Право да отборва на мек. Не е така? Греят фамилия тук на Тъпулот? Греят керките и керките греят да видят? Е, ако не греят, грея, явно те ке дой пак. И в начините? Да не си ядене? Е, и ми, да си ядене, какво? Не може да си купа след това много ядска смотата, ако не ми носят тия. Внук ми че дой, речът че дой, ако дой вечер, ба сега тебе най-кутрото. Си дой от ала вечера беше, баба шо правиш вели с нощи, че дой да те вида вели сега, ако дой вечер, ба не тебе най-дома. Ту ме дана така, да види се, че ме вие вам сега. Окей, имаш, киска свършваш малце, имаш приятели тук, имаш приятелки и така работи? Имам. Со кои се мешиш, со кои? Со тази стоя се мешам, бол некои трябва да се найдвам и там се найдвам и не. Стоя вика. След на тази Лена, шо е неоката и со нея. Со имам, со си да си своя искам, не се карам со никоя. Я. Со Лозана там едно да си прикажваме. Тая шо е на Верджания майка еше. И со нея тава комши сме, си прикажваме, си едеме, си грехме. Си седиме на едно место. Сусите, нема нека вручка, ни се закарам сънко. Играте лоро тук, се слуша сънко? Играхме, играхме, се новат на война, играхме. На Christmas dance. Я. Окей, ти издържиме доста. Е, тенчо. Сповайте много, ще дои, още 100 години живе. Какво не, че... Не, да не ви го спрашам.